Здравейте, сега пак сме с Хаспачар, но той е с друго име. В Майнкрафт. Тук се неща стана с бан, който ми направиха на другия акаунт. Защото го баннаха на Хаспачар и сега ще играем на PvP, Kit PvP в Майнкрафт сервер. И сега ще бъдем отбор. Майнкрафт сервер е mc.tripwire. Триплая. Ох, убих един нинджаго. И ще бъдем отбор с папиточи. Ние ще бъдем отбор, няма да се убиваме, стига да не се объркваме. Това съм аз. Как си в земята? Съм в земята. О, фана видях някакъв. За тебе. Аз го видях човек. Първи момент мисля, че е някакъв друг. Но стана е то следващия. Аха. Браво, Хаси. О, его! Няве! Отвънка е той. Това беше отвънка е. What? Извинявай, че те убих. Исках да ударя него, но ударих тебе. И той ме уби. Не, случва се нищо. Аз съм на този акаунт 17 кила. Аз съм 103... това съм. Аз съм. Аре бе, трябва да го гръмна. Гръмна го. Аз не го усетих. What? Остана. Аз съм. Его! И там отвънка. Пилета! Уби ме с пилетата. Защо двамата пише, че сме умряли? Защо пише, че съм взривен от теб? What? Не си ме взривил, ти толкова пусна Ние пилетата. 5 минута бяхме доста, остана само нинджаго. Оф, да. Всички са махнали. Спокойно, то слаб. То сме хвърли пилета и аз съм решил. Нов мап. На другото. Тук само на колата се качвай. И на онова. И на онази къща. Аз вървя през това. Его! Да. Където? Сега ще го фане. Его, това ми е любимото такова. Това е любимото, този ми е любимия свят. Любимия мап. Да подвъртя. Да, чим го отих. Ела бе, видео е. Да не те цели с пилетата. Браво! Че се прасах. Здрасти. Чакай, където са. Остана ми един лист. Аз съм само под тази земя. Не. Мария се кача. Ти се качи на друго място. Аз качам и тук и тъй, а ти може да качиш на най-голямото място. Чакай, аз съм долу. Аре, окей, аз съм отгоре. Видях някакъв. Този не се ли махна нинджаго? Ето го! Където сме? Его. Умри, бе! Той е много силен, той е много добър, бе! Вика, че... Само има добри оръжия, защото. Аре, бе, стой много целя! Браво, бе! Ела горе, където на колата не видиш, стой долу, ако искаш. Тя ще се кача наистина на колата. Его, видях го! Да не те убие. Ето, аз съм за теб. Пазя те. Ако теб те убие... Аз съм отгоре. Те се бият двамата, там се виж. Някакъв ник експи влезе. Чакай, и аз ще вляза. И аз ще сляза. О, его е там. Те трябва да бъдат отгоре. Его. О, те са двама. Цепи горния там, далече го цепи.
Ник XP го убиха. Както и да се казва. Добре, бе. Има двама нови. Те двамата са това, бе. Да, Ник XP и този. Аз съм докъде. Идам доближи. Те не могат да видят две човек. Али бе, те излезнаха ли ко? Али. Али бе. Тези са англичани, значи. Ето ги. Аз съм писа в къщата у нас, аз не мога ги целя. О, браво, бе. Браво, бе. Охо! Нике. Ник. Аз не така всеки ще вървя. Бе, там моето ми какво се? Това съм аз. Да, виждам това, но... Его. Виждаш го, нали? Се би горе там, бе. Как ме уби? Това Това оръжие... е добро оръжие, бе. Аз бе бил за тебе. Ай, повтъчи. Бум! Как го видях и аз не знам. Ай, цепи го, аз ти го отцепи отгоре. Бум! Браво. Аре, бе! Ще го взема! Цецаха ме! На мен ми е светло. Ще умира. Да! Мъча се! О, не! Това беше невъзможно. И довиждане, приятели!